Какво ти харесва самолета? Коче, я надуй гайдата. Я да чуят какво се нарича силен глас. Коче, надуй гайдата, татко. Много му се спи. Хайде да слизаме от този самолет, Николче. Не ни харесва. О, Николче, става ми топличко. Пишна ли, Николче? Пишна ли, татко? Николче, още маничко. Коче, надуй гайдата да им покажеш какво се нарича глас. Няма.また着陸に際し窓の非押をお上げくださいますようご協力をお願いいたします。Ladies and gentlemen, we are making final approach to New Chitose Airport. Once again, please make sure that your seatbelts are getting fastened. Please return your seat back at the table to the flight position. We are outward of your seat and open the position. Опа, в Сапоро е ветровито и студено. Не мога да видя. Тук виждам скейтборд парк. Мале, японските коли от високо излезат още по-малки. Как си малък, Ванчо? Татко, кацаме. Къде остава апарат? Дръж се, татко, кацаме. Много му се спи вече. Ой, много ми прилича на баща ми така, като се мръщи човек. Ти ли прилича? Да, като се мръщи, много прилича. Айде, татко, кацаме. Я да видим леко ли ще кацнем или пак твърдо, както издичах. Айде. Оп, кацнахме. Не се стряскай, татко. О, няма Николче. Човек, това е най-лошия полет, дет някога съм се возил, честно ти казвам. Не знам, къси са пистата ли е къса, пилота ли, не знам. Някои пилоти кацат. Много меко от други. Да, не, някои пилоти използват пистата, в смисъл не цялата, малко, как се казва, ще летат над пистата, за да кацнат по-меко, то направо. Татко, сега ще му се вкарам на пилота, ще му кажа, ей, какво правиш? Много му се спи.
Николче, Сега ще скали да се спи съм. малкото човече. Хайде се вземе от този самолет. И колко бързо пристигнахме. Отиваме в хотела. Окръвче, вече си в Сапоро малък човек. Да. ただいま新千歳空港に着陸いたしました。この飛行機は地域線 Вече си в Сапоро малък човек. 到着し、 Да. シートベルト着用サインが消灯しますのでは、お座りのままでお待ちくだ Татко, さい。 пристигнахме. Да, 席上の татко. 物入れをお分けになる際、お手荷物が滑り出ること Пристигнахме がご в ざいます。 Сапоро, татко. 十分にお気をつけください。 Да, ま Николче. た、よく似たお手荷物の取り間違いにご注意ください。 Душичка малко първия му なお полет. これより先は全ての電子機器をご使用いただけます。 Изморили 携 се 帯電話など дечко. はマナーモードに設定の上、通話はお控 О, えく как だ се さい。 отпуснало, как тежи. 本日もお使いマークをご利用いただきまして、誠にありがとうございました。 Татко, като се мръщи, малкият човек прилича на теб. Не знам дали си забелязал. Първа Христина го забеляза, сега и аз го видях. Так, че ли има на баща ми чело? Не, включително. Значи, браво, татко! Само нашия роб си взел. 皆様、本日も航空機の安全運航、Аз не мога 並び да に定